Косата ми е лудница днеска. Така. Секунда. Okay. Здравейте, бъдещи и настоящи UX дизайнери. Аз съм Фил. Мисията ми е да помагам на хора в България да станат UX дизайнери, независимо от това колко опит притежават. Ако това е нещо, което е кефи, subscribe. Така. Много често хора ми изпращат портфолиа за обратна връзка и често намирам много повтарящи се неща, които да им кажа. Днес искам да ви покажа най-силното портфолио, което някой ми е пращал, в което аз се влюбих. Мисля, че покрива на 99% от добрите практики, които аз лично смятам, че е добре да има в едно портфолио и съм убеден, че това портфолио ще достигне до това човека да си намери работа супер бързо. Мисля, че то вече се случи за него. Въпросният човек е Николай Йовков. Голям пич, мой познат. Линк към портфолиото и LinkedIn профила му ще намерите в описанието. Така. Хайде да разгледаме какво има първо на началната страница. Започва с много ясно обращение и назование към това, кой е той. Здравейте, аз съм Николай, аз съм UX дизайнер. Толкова е просто, толкова често виждам хора да не успяват да го учат. Точно това простичко нещо. Всъщност какво съм виждал тук, което нали, би могло да не е окей, е дори да сте начинаещи. Дори и да не вярвате още толкова в себе си. Ако сте достигнали до момента, в който имате портфолио, което използвате с цел да си намерите работа или платен проект, би било добре като цяло да направите възможно нещата така, че да си личи, че вие имате някаква вяра в себе си. Тоест, кажете нещата такива, каквито са. Кажете нещата такива, каквито са. Вие сте еди си кой и вие сте UX дизайнер. Тук може да влезете и една стъпка по-дълбоко и да кажете аз съм UX дизайнер, който е специализирал в бизнес, или аз съм UX дизайнер, който идва от финанси, или аз съм UX дизайнер, който е бивш инженер, или аз съм UX дизайнер, който всякакви такива неща. Или просто аз съм UX дизайнер, ако няма нищо друго. Друго, което тук аз също харесвам, което би могло да се направи, и той всъщност го е направил отдолу. Ето той е казал. Той е допълнил, че е UX дизайнер, който също има и някакъв опит в бизнес и технологии, което със сигурност е нещо, което хората търсят и ще направят бързо впечатление. Тук също бихте могли да оставите нещо съвсем малко от вашият личен бранд, нали, както много често хората обичат, нали, много честа тема, е нещо от вашата идентичност. Нещо, което вие наистина се кефите и го имате като хоби или нещо, което може би е леко странно или гики по някакъв начин. Например, аз съм Николай, UX дизайнер и обожавам и колекционирам Marvel комикси. Или аз съм Николай, UX дизайнер и обичам да ходя за риба или правя най-добрите бургери, които някога сте опитвали, или обожавам кучета и така нататък и така нататък. Нещо много малко би могло да бъде инжектирано тук, за да го направи това малко по-цветно, което наистина не е важно. Най-важното е наистина да кажете, че сте UX дизайнер. Не е ентусиаст, не е учещ се, нали, избегнете ги тия неща. Дори всички се учим, нали, разбира се, всеки един в началото ще бъде начинаещ, но няма нужда да го казвате, защото така оставате впечатлението, че все още не сте толкова сериозни и готови някой да ви плати, за да свършите работата.
Така че избегнете го това. Кажете, че сте UX дизайнери и просто давайте директно към основата. Основата са вашите проекти. Ето, те са тук, огромни са, ще ти избудат очите и ти дори от тук. Това, което при него много ми харесва е, да, само 2 проекта са напълно достатъчни, един твърде малко, 3 е супер със сигурност, но 2 вършат работа. По моя опит, наистина, направете 2 хубави проекта и ето тук кавър снимките, които той ме сложил. Дори от тук мога да видя качеството на работа, което изглежда супер добро, между другото. Когато се нагледате на... Просто човек знае, когато види нещо, което не е добро. Разбирате какво казвам. Когато начинаеш да прави дизайн, личи си отстоянията, разстоянията, типографията. Вижте колко много типография е използвал. Колко различни елементи, текстови елементи с различен стил. Иконки, различни стейтове, виждам избрани неща, неизбрани неща. Нали, не разбирам какво се случва в детайл, но просто като го погледна ми е ясно, че това е висококачествен дизайн на интерфейс. И това ме кара вече да го харесвам този човек и да искам да разбера повече за тия проекти, но дори тук още аз вече съм впечатлен. Така. Малка забележка относно имената на проектите. Това, което той е направил, той просто ги е кръстил с името на съответния продукт. В случая PossyPay или DailyRep. Това съм сигурен, че това изглежда, че е името на приложението или сайта, което той е изработил. Макар и в случая, в смисъл, това, което аз бих направил и смятам за добре е, ако се замислиме за човека от другата страна, който ще разглежда портфолиото ви, той голяма шанса да не е наясно, нали, тези имена какво означават. Нали, PossyPay, думичката Pay може би ни говори, че става въпрос за нещо разплащателно, някакво разплащателно средство, но примерно DailyRep наистина нямам представа какво е. Може би ако се загледам в самите шотове на интерфейси, които той е сложил тук на кавера, може да разбера, но не трябва да е така. По-скоро тук бих казал, че името на самия продукт може да остане на второ място, а по-важното нещо е да кажете какво сте направили. Или просто се замислете, че това ще го види човек, който няма няма да има никаква информация какво означават тия неща. Тоест, какво може да кажем? Например, как аз и екипът ми редизайнахме или обновихме дизайна на интерфейс на разплащателно приложение в ресторанти. Защото аз знам, че PossyPay всъщност е това. Нали, когато го разгледах и ще го разгледаме заедно, но дайте малко, нали, моят съвет тук е, използвайте няколко думи, за да разкажете съвсем накратко какво е това и какво сте направили в случая. Това ще помогне много на човека от другата страна да разбере възможно най-много предварително, преди да реши да се гмурне в който да от проектите ви. Това като цяло даже е добър UX патърн, и който се казва, доколкото си спомням, мисля, че се казваше Information Send, което значи да давате миризма на информацията, буквално преведено. Тоест, когато погледна нещо, преди да съм се гмурнал в него, примерно разглеждам блог с статии или продукти в магазин и преди да избера една от статиите или един от продуктите, дава ли ми самия thumbnail, самото заглавие, всичко, абсолютно всеки един детайл, който дизайнерът е избрал да съществува, помагат ли ми да се ориентирам и да разбера достатъчно преди да искам да кликна и да разбера повече. Това е много дребен детайл,
но пък ще засили работата ви според мен. Защо не? Така. Иначе супер. Добре, хайде да разгледаме PulsePay. PulsePay, надявам се, че се произнася PulsePay, ако ли не, съм тотално заклал името, съжалявам, Ники. И екипа на PulsePay, съжалявам. Провери го и в Translate, беше PulsePay. Така. Веднага, първото нещо, след заглавието, е всъщност без да сме разбрали каквото и да е за този проект. Аз виждам вече и човекът от другата страна, който разглежда този проект, вижда веднага резултатът от интерфейса. Каквото и да си говорим, портфолиото ви, това, което ще направи портфолиото ви добро ще бъде качеството на дизайна. Дори да сте следвали страхотен процес, дори да сте страхотни стратези или имате много силен талант за това да правите проучвания. Извинете. Когато тепърва навлизате в индустрията и още не сте сигурни към какво точно да се насочите и просто искате да намерите първата си работа като дизайнери, трябва много да заложите на дизайн уменията си. Защото това е нещо, което ще продаде най-много. И това е нещо, което ще накара човек да се спре и хубаво да разгледа работата ви. За точно тия неща. Качеството на дизайна. И за това моят съвет е, когато избирате проекти, когато изработвате проект за портфолиото ви, инвестирайте възможно най-много време в това, наистина да ушлайфате крайния резултат. Наистина дизайна да изглежда добре. Така, дори чисто субективно е, нали, красивото е субективно, но в случая вижте колко много неща е, колко добре изглежда този интерфейс. Изглежда наистина професионално. И да, това е завършен продукт, който съществува, но това не значи, че вие не можете да изработите нещо, което да изглежда като завършен продукт. Трябва да направите нещо, което изглежда сякаш е завършен, красив продукт на интерфейс. И това може да стане по много различни начини. Разбира се, има много статии, много литература и видеа, които ви показват и ви учат. Но просто гледайте, копирайте интерфейси, ги пренаправяйте вие самите и опитвайте отново и шлайфайте отново и отново, докато не направите нещо, което наистина да изглежда добре. Така, в началото на проекта е супер важно да сложите крайния резултат още тук. Много хора няма да искат да прочитат нищо за проекта, докато първо не се уверят, че дизайнът изглежда добре. Затова покажете дизайна първо. Представете си, че това го нямаше, този кавър с тези шотове от интерфейса. И почвам да скролвам, тук гледам ресърч, окей, Warframe, да видя нещо. И тук нали, бих достигнал нещо, което е в някакъв процес на изработка и да си кажа, добре, нали, това не изглежда зле. Но ако много често забелязвам, че хората дават точно този крайния резултат най-отдолу, което логически има смисъл, но може да ви изиграе лоша шега. Защото ако някой трябва да скролне чак додолу, за да ги намери, за да ги види и да се впечатли евентуално или не, нали, така му губите времето. И е малко дразнещо. И така сякаш показвате, че не разбирате човека от другата страна, пък като UX дизайнери, точно това ви е работата. Човека от другата страна няма да има много време, затова дайте му това, което той има нужда да види възможно най-бързо. И първото нещо, което той иска да види, най-често ще бъде качеството на дизайна. И след това би се гмурнал да разбере повече. Нещото, което Ники е направил, което наистина никой друг до сега не го бях виждал да го прави, е да вложи, да го напише цялото това нещо по толкова интересен и персонализиран начин. Вижте просто тона и нещата, които той избира да ви каже. Има леко закачки, има
просто има идентичност, има човещинка дори. Няма нужда тия неща да са написани като някакъв скучен учебник по английски язик, например. Разбира се, няма да бъде някакво супер разговорно, но нека да има някакъв сторителинг, да се разказват някакви истории, да грабнете окото на някой, да го накарате да се зачете. Ето той казва, в смисъл ще ви го дам сами да разгледате, но просто цялото нещо е написано увлекателно. Тоест постарайте се да го напишете добре. А в случая, чисто тактиката, която той използва, която много харесвам и аз се старая да използвам, когато пиша такива кейс стъдита и когато разписвам проекти, е вместо заглавията ви да бъдат проблема, предизвикателството, ресърча, решението и така нататък, т.е. като някакви етикети, те директно ви казват какво е нещо и какво се е случило. Ето. Т.е. това му е проучването или това е проблема. Вместо той да каже проблемът, той казва какъв точно е проблемът. След като питахме 100 човека бла, разбрахме еди си какво. Нали? И това защо е добър подход? Защото аз мога да разбера целият проект, за какво става на въпрос, сканирайки, без да се зачитам в малкия текст толкова, мога да разбера всичко само от заглавията. Виждате ли, няма никъде заглавие, което да е някаква лепенка. Проблем, решение, нали, юзер персони, бла. Тоест, той наистина разказва проекта. Показва ми, че разбира нещата, които показва и защо ги показва и защо ги прави. Вижте как описва дизайните си. Не е просто да слага дизайн без да разкаже нещо около него. Всичко е със заглавия. Тук ето правил е някаква приоритизация. Приоритизацията е много важно да се покаже. В случая това е една форма на приоритизация. Отново имам адски много методологии за приоритизиране, но тази е сравнително добра. Това показва, че разбирате, имате повече поглед над бизнеса дори. Имате едно приложение, то има много фичери и трябва да изградите всички тия фичери. От кой фичер ще започнете? Може да се окаже в един момент, че парите не стигат за всички фичери. Каквото често се оказва, или най-вече времето не достига за всички фичери. Тоест, показвайки, че го разбирате това, показвате на хората от другата страна, че вие имате някакъв бизнес нюх развит. И може да приоритизирате. Може да кажете, чакайте, няма нужда да започваме от началната страница. Хайде да направим нещото, което е ядрото на приложението първо и разбирайки кое е най-важно за потребителите, кое носи пари на бизнеса директно, най-важното, нека да започнем с него. И не само. Други начини за разпределяне на приоритизация биха могли да бъдат кое е лесното за изграждане нещо, кое ще отнеме най-много време, кое ще отнеме по-малко време и така всъщност това също да ни помага да решим. И ето той другото нещо, което дори на тези приоритизации, ето той е вложил дизайн, за да го представи тук. И се е получило много добре. Наистина седи много добре. Можеше това нещо да бъде представено като текст и да е скучно. Но той е наблегнал, вложил е малко повече усилия и го е създал, превърнал го е в някаква приятна визия, която е лесна за храносмилане и дърпа окото и прави впечатление. Ето тук няма да се зачитам, ще ви го оставя на вас да се зачетете, но наистина много увлекателно и е разказано като история и просто е интересно. Дори и да не сте UX дизайнери. Така че сторителинга наистина е важен.
Защо той е важен? Защото в един момент вие ще бъдете в една стая с стейкхолдери, с шефове, с хора, които не разбират от дизайн, но разбират от бизнес и най-вероятно няма да имат много време и няма да им се седи в стаята да слушат празни приказки. И биха предпочели да имат някой човек, който цени времето им и може да им разкаже нещата по разбираем за тях, интересен за тях начин. И в този случай не знам доколко е бил доколко цялото това нещо така му е дошло просто, защото има талант за разказване и за презентиране на информация и на процеси, или наистина е вложил много време, наистина това му е била целта и го е направил нарочно. Не знам без да иска или нарочно го е направил, но то се е получило и то наистина прави впечатление. Но ето, вие когато го знаете, това също може да ви помогне да подобрите начина, по който разказвате един проект. Между другото, най-честият проблем, който виждам при начинаещи, при портфолията на начинаещи дизайнери е, че просто пляскат това, че са направили персона. Или просто пляскат и пляскат персоната. След това са правили flow или информационна архитектура, sitemap. Пляскат го и него. И казват, първо направихме персони. Ето. После направихме информационна архитектура, sitemap. Пляскаме го. След това направихме флоуве. Пляскаме тях. След това направихме... Не. Ще ми показва, че ви липсва критично мислене. Какво искам да кажа? Защо сте направили персони? Знаете ли, когато в началото, когато изучаваме UX дизайна, нали, което не е нищо повече от това, от един процес. В началото изучаваме UX дизайна, изучаваме процесите. Изучаваме стъпките, по които се водиме. Знаем, че в началото правим discovery, знаем, че в началото правим проучване. След това от това проучване си правим персони. Нали, това ни учат навсякъде. Но в истинския, в живия живот, когато започнем да работим по проекти, никой няма да очаква от вас да правите персони. Много често нещата ще трябва да се случват бързо. Няма да имате време за персони. Много често няма да имате нужда от персони. Много често няма да имате нужда от sitemap. Много често може да трябва директно да скочите към дизайн на екрани или възможно най-бързо. Всеки проект е много различен и специален и си има своите особености, които един по-опитен дизайнер ще може да вземе предвид и да каже не, няма да правим персони. Те не са ни необходими в случая, това, което правим. Те не са приоритет. Няма нужда да правим флоуве. Разбираме флоува. Или пък това е проблем с информационната архитектура. Затова ще направим sitemap. Изглежда много комплексно нещото. Ако имате 5, 6 до 10 страници, най-вероятно може да го надраскате набързо на един лист. И няма да имате нужда от информационна архитектура. Тоест не правете нещо, само защото някой в някой курс, в някой клип, в някоя статия са ви казали да го направите. Защото така изглежда сякаш, че вие единственото, което можете е да следвате инструкции. А портфолио проекта ви трябва да покаже, че вие може да мислите. Научили сте много неща, знаете да правите много неща, но ако единственото нещо, което знаете е да следвате един процес, това значи, че няма да може да се оправите сами. Ще трябва, т.е. показвате, че може да следвате инструкции, няма да може да следвате, няма да може сами да бъдете критични и да кажете не, нямаме нужда от това, нямаме нужда от това, или знаем защо правим всяко едно от нещата, които правим. Ако се зачетете, ще видите, че при него всичко върви плавно и всичко има смисъл. И всичко е обяснено. Ето той не е минал през всичко. Вижте, тук не е правил персони. Аз лично
честно казано, като цяло, тук може би ще ядосам някакви хора, но аз лично не съм голям фен на персони и въпреки, че съм ги изучавал и съм ги правил, единственият път, когато съм правил персони, това е било по време на курсове. Да, може би не съм бил част от проекти и отбори, където персоните наистина да изиграят много важна роля и съм сигурен, че са изигравали, но като цяло до сега в опита ми не съм виждал те да са били особено необходими. Достатъчно е да знаеме, да имаме информация за потребителите. Не казвам да нямаме, но изграждането на персона може би е малко твърде много излишна инвестиция на време в нещо, което не е толкова важно. Достатъчно е да имаме някаква информация. Ето тук имаме качествена и количествена информация за потребителите, която е напълно достатъчна, за да и е конкретно насочена върху проблема, който искаме да разрешим. Нали? Не си говорим за ежедневните навици на тия хора, не си говорим за това дали обичат сладолед, или какво обичат, или какво не обичат. Нали? Филтрираме, избираме само тези неща, които наистина са ни важни и ни информират за нещо, което ще ни свърши работа и после ще се покаже в интерфейса накрая. Това исках да кажа. Избирайте внимателно това, което искате да покажете. Вие може да сте минали през дълъг процес, но да сте усетили, че много голяма част от нещата, които сте ги направили в началото, са били излишни и това е нормално за хора, които първо започват, защото ви искате да се оттренирате и да можете да правите всяко едно от тия неща, но може би много често те всъщност не са необходими. Защото този портфолио проектите, по които ще работите, най-вероятно, когато дойде момент когато ви викнат на интервю за някоя работа, когато сте кандидатствали, най-вероятно ще ви помолят да отворите портфолиото и да представите проекта и ще ви задават въпроси и ще ви тестват. Добре, тук защо направихте персони? Добре, тук тази приоритизация защо беше нужна? Защо правихте middle fidelity wireframe? Беше ли нужно да ги правите? Да, беше. Не бяхме сигурни, искахме да изпробваме няколко варианта. Окей. Тоест не искахме да инвестираме твърде много време в high fidelity wireframe и затова ги направихме на по-mid fidelity. Дори те изглеждат добре. Тук още от тук виждам уменията на дизайнерските умения на този човек. Но в този проект аз виждам две неща. Този човек умее да мисли, разбира какво прави и защо го прави, а не просто дизайн. Не просто е добър дизайнер, той би могъл да е стратег. Бих могъл да му се доверя един ден. Защото виждам, че умее да мисли. Начинът, по който представя този проект. И знам, че щом го е представил толкова добре, ще дойде един момент, в който аз ще му се доверя да излезе пред някакво шефа. Кажем, ако аз съм прекия менеджер и аз имам шефове, но аз работя с него, аз ще му се доверя на Ники да излезе и да представи дизайна и аз ще имам доверие в него. Че той няма да ме изложи. Буквално. По някой път нещата нещата стигат до такива човешки нужди. Чисто човешки нужди и емоционални. Защото ако той се представи добре, аз съм му менеджер и той се представи добре, значи аз съм се представил добре. Трябва да му имам доверие. И проект написан и представен по този начин печели доверието. И така, много яка история, много готин проект. Другия проект няма нужда да го гледаме. Мисля, че и при него ще достигнем до същото нещо. До същите или много подобни заключения, но общо взето това е нещо, което исках да ви покажа. Последно, нещо много важно за много голяма част от вас. Начинаващи дизайнери, които в крайна сметка този проект е бил истински проект. С истинска компания, в екип с истински хора. И цялото това нещо е било изработено и се е случило и е било имплементирано и наистина е станало реалност. Тук участва не само Ники, участват много други хора.
Голяма част от вас няма да имат тази привилегия да работят по истински проект в началото. И затова ще трябва да измислите проект. Той да дойде от вас. И моят съвет е: направете редизайн на нещо вече съществуващо. Не дейте вие да измисляте приложение, защото тук участват... защото ако вие измислите приложение, повярвайте ми, най-вероятно ще се изгубите в процеса. Според мен един не е толкова опитен, тепърва започващ или така начинаещ, или с много малко опит човек в началото, ще му е изключително трудно. Това е изключително предизвикателство. Човек да измисли, да планира едно приложение и просто ще се заврете в толкова много излишна работа, която още не е времето, според мен. Ще трябва да си блъскате главата с някакви избори и решения, които са за по-високо ниво, бих казал. И най-вероятно няма да се справите добре. Затова изберете съществуващ проект, съществуващ продукт, сайт, приложение. Огледайте се, нека да е нещо близо до вас. И нищо не ви пречи да го направите толкова добре, че да изглежда истинско. Няма нужда да криете, че не е истинско. Окей. Нали, хората искат да видят, че вие можете. Няма значение дали е истинско или не. Разбира се, ако е било истинско и сте били част от екип с хора, това ще ви спечели бонус точки. Но аз лично, проектите, които представях в първото ми портфолио, с което ме наеха на работа, бяха концептуални, не бяха истински. Това няма нищо лошо. Въпросът е как... Моят съвет е разгледайте това портфолио. Намерете други портфолиа, които са добре и са представени добре. Аз често споделям такива. Също в YouTube има много яки и приятни видеа на хора, които си представят проектите. И просто запитайте се какви неща трябва да направите вие и да вложите във вашите проекти, така че да ги накарате да изглеждат много добре, професионално, добре описани и добре представени. Дори да не са истински. Това няма нищо лошо. Всъщност точно в момента пиша книга за това. Аз самия ще мина през процеса на изграждане на портфолио проект. Сякаш съм начинаещ. Нали, с опита, който имам днес, но без да се възползвам от това, че имам достъп до хора, връзки и че мога да представя истински проект, който се е случил. Напротив, ще го направя съвсем сам, напълно концептуален проект. Ще ви покажа как лично аз съм решил да го направя и предполагам, че това би било ценно за много хора от вас. Знам, че в началото е трудно, човек се чуди по какво да работи, какво да представи, но разглеждайки такива проекти, може да се ориентирате какво точно е направил той. И така, надявам се това да е било ценно за вас. И последно нещо. Ето тук виждам, че е представил Epic и User Story-та. Може да прочетете повече за тях, за да разберете какво означават тези неща, ако не сте ги срещали и чували друг път, но те са свързани с agile методологии и с това как се комуникират някакви бизнес requirements. Когато започнете да работите в истинска професионална среда, вие като дизайнери ще получавате requirements, на български точно не съм сигурен дали има много подходяща дума. Навсякъде винаги си казваме requirements. Това са някой е документирал нещо, което иска от вас да бъде дизайнато. И ще ви идва под една или друга форма. В случая user story-тата са много популярна форма на requirements. User story-тата и епици. И те са много популярни в agile методологиите. Ако разберете какво представляват тези неща, малко ги проучите и намерите начин, когато вие изработвате нещо и представяте проект, да инжектирате това как сте достигнали до requirements и ги представяте, ще покажа на човека от другата страна, че вие разбирате тази среда.
тази бизнес среда и ще направи добро впечатление. Защото добрите дизайнери не са просто дизайнери. Добрите UX дизайнери не са просто добри визуални дизайнери. Напротив, много повече от това. Трябва да покажете, че можете да мислите. Може да разсъждавате в средата. Трябва да покажете да покажете, че разбирате средата, дори да не сте били официално част, но сте си направили проучване и знаете. Знаете, че ще работите с инженери. Знаете, може да си представите как точно ще стане работата ви с инженерите. Може да си представите какво представлява един работен ден. Може да си представите работата, какво ще представлява, какво ще се изисква от вас, какво ще правите, какво няма да правите. И разбирайки тези неща, вие може да представите проект в такава светлина, която да ви постави в светлината на хора, които разбират и са добре ориентирани какво представлява работата и знаят как да я направят по качествен начин. Добре, надявам се това ви е било полезно. Ако имате въпроси, коментари, каквото и да е, пишете ми, напишете коментар, независимо дали в YouTube или в LinkedIn. Много ще се радвам да се свържем. И да, хубав ден! Чао!